Уважаеми зрители на B1 B-Box, здравейте и добре дошли. Включваме се пряко с картина от Зимния дворец в София, където предстои да започне последния трети ден от програмата на предварителна група А в хокейния турнир Континенталната купа. Втория по сила европейски клубен турнир на Стария континент с участието на българския шампион НСА София. Именно студентите ще имаме възможност да наблюдаваме в следващите минути срещу лидера в групата и отбора, който на практика си осигури продължаване в следващата фаза на турнира, съставът на Сисак от Хърватия. Ето че вече двата отбора се появяват на леда, докато ние виждаме статистиката от първите двубой, които се изиграха. Това са резултатите от първите два дни, в които хърватите спечелиха убедителни победи срещу естонския Тарту Валк и срещу исландците от Скалта Фелак Акурей Рар. Днес сега София спечели една точка в първите си два мача, след като достигна до изпълнение на наказателни удари срещу исландския Акурей Рар. За съжаление отстъпи в този двубой с 5 на 6. Вчера последва неприятна загуба с голям резултат 3 на 12 от естонския Тарту Валк. Да се надяваме, че уроките, които вчера българският шампион получи, ще бъдат вече добре анализирани и грешките, които бяха допуснати, ще бъдат предотвратени в предстоящия двубой, защото срещу себе си те имат отбор, който е наистина с много, много високо качество и хърватите го доказаха в досегашните си два мача. Малко по-късно днес ще се изиграе и последният двубой от програмата на предварителна група А между Тарту Валк и Акурей Рар, след което окончателното класиране ще бъде оформено, но вече няма никакво съмнение, че хокеистите на Деян Деянович, който видяхте преди малко в кадър, продължават напред в следващата фаза. Те ще продължат участието си в група С. Мачовете там ще се изиграят през месец октомври, а малко по-късно ще ви кажа кои ще бъдат съперници на хърватите в следващата фаза. Това са съставите, които в момента колегите изписват. Ето го и състава на българския шампион. Първият голям въпрос за старши треньора на българският отбор Станислав Кънчев е на кой от вратарите си да заложи. Юрий Грошев имаше много добри изяви, както в първия матч, така и в втория, но вчера головете започнаха в един момент да стават твърде много в неговата врата и видяхме смяна с Андрея Карабаджаков, но това, което виждаме преди началото на двубоя, отново Юрий Грошев ще бъде титуляр на вратата на НСА. От другата страна очакваме Дейвид Андерсън да започне матча като титуляр. Освен ако, разбира се, Деян Деянович не е решил да даде почивка, което мисля, че точно това се случва и всъщност Франко Орешкович ще бъде титуляр на вратата на хърватите. Дейвид Андерсън беше титуляр в първите два мача и, както се казва, се свърши достатъчно добре работата, за да помогне за спечелването на две победи в редовното време. Имаше много важен намес, особено в първите две третини на двубоя срещу Тарту Валк. Изявите на Андерсън помогнаха наистина на Сисак да спечели победата. Крайният резултат в този двубой малко залъгва за реалното съотношение на силите. Но ще ви разкажа малко повече за този двубой, когато срещата ни позволи. Ето, че тя започна с спечелена була от хърватите. Хърватите са в тъмно-синьо, българският шампион в бяло и сиво. Рефер на двубоя е Кемал Кая от Турция, помощници Мартин Бояджиев и Станислав Мухачов. Те ще изпълняват функцията на лайнсмени. Ето го е първото нападение на НСА. Много е важно българският шампион да започне организирано и да допуска продължителен натиск на съперника в собствената сезона. Ако има и повече удари към Франко Орешкович, това ще бъде идеалният сценарий за начало на двубоя. Истинска загадка е вратарят на хърватите. Нямаме абсолютно никаква представа какво трябва да очакваме от него. Знаем обаче кои са най-опасните оръжия на Сисак и това са легионерите в техния състав. На първо място Шон Рамзи, който води в класирането по системата гол плюс пас. 3 гола и 3 асистенции в 2 изиграни мача за канадския хокеист, който вчера реализира и хет-трик в вратата на исландците от Акурей Рар.
Ето го и първото наказание в матча. За съжаление, той е срещу отбора на НСА. Ерик Блинов сяда на пейките на наказаните. Добра работа на българския шампион да удалича шайбата от собствената си зона в началото на играта и сега ще трябва отново да противодействат срещу Рамзи на мантинелата. Добра работа на Мартин Николов. Шайбата обаче остава притежание на харватите. Внимание! Рамзи зад вратата. Ще има ново наказание и отново срещу НСА за препъване този път. Прави впечатление, че и тримата главни съдии на турнира в София са изключително стриктни, което води до изобилие от наказания. В абсолютно всеки матч имаме страшно много наказателни минути. За съжаление, не сега е от отборите, които страдат най-много от това. Сега ще видим още веднъж повторение на ситуацията. Тук имаше изчупен стик. Междувременно играта е подобена. Дълъг период, честно предимство 5 на 3 за харватите. Това е първият труден момент за българския шампион. Ето, че шайбата е изчистена и това ще позволи на нея сега дори да направят толкова необходима смяна. Важно е, когато един отбор се отбранява с числено намален състав, да има винаги свежи хора в игра и точно това успяха в момента да направят хокеистите на НСА. Далечен изстрел, Георги Грошев отклонява, не успя напълно да спаси тази шайба, не успя да я погълне, но все пак се справи и ще спечели ценно време. Още 27 секунди до края на първото наказание. От началото на турнира харватите са изключително ефективни при игра с численно предимство. По време на нашите предавания от Зимния дворец имахме възможност да обърнем внимание на някои от автоматизмите, които е успял да постигне този отбор. Сега внимание! Ето, за подобни комбинации става дума. Смяна на фланга, изстрел, докато вратарят е в движение, но Юрий Грошев отново се справи. Личи си, че Грошев, докато е свеж, играе на висотата на останалите вратари в този турнир. Сега обаче, внимание, добра възможност за върнали се в игра Ерик Блинов, чието наказание вече изтече. 10 секунди до края и на наказанието срещу Светлин Стоев. Но сега Рамзи, най-голямата заплаха в очите на българският отбор, бележи първия гол в матча. Много хубав изстрел, горе във ъгъла. Грошев нямаше много възможности да противодейства и секунди преди да изтече второто наказание, Сисак откриват резултата с дежурен гол на Шон Рамзи. Рамзи е на 21 години, има богат опит в първенствата на Канада, младежките първенства, включително и университетските. За последна игра в американския Джонстаун Томахолк през сезон 21-22, където записа 13 гола и 24 асистенции в 46 мача. Този отбор се създава едно ниво под американската хокейна лига, което е на практика третото ниво на хокея в Северна Америка. Проблеми сега за българския отбор да изчисти шайбата. И отново Грошев трябва да се намесва. Тук обаче не точно подаване. Да видим ще успеят ли не сега да организират бързо нападение. Бождар Чешанков оправи изстрел към вратата. За статистиката не е лошо да има изстрел. В крайна сметка виждаме в момента на леда
играчи за НСА, които взеха по-малко участие в първите два двубоя. И тъй като днешният матч е повече за престиж, наистина няма нищо лошо в това по-младите играчи на НСА да получат малко международен опит и среща с един много сериозен съперник. Айсинг срещу Сисак. Двете поредни наказания поставиха НСА много рано в трудна ситуация. Ясно е, че нашия шампион има нужда от игра петима на петима или дори да играе с числено предимство, за да може по-успешно да противодейства на своя съперник. Сега да видим Залеев на булата, не успя да спечели владение. Чанич прати шайбата зад вратата, от където рицарите организират нападение, но ето грешка, от която днес сега ще има шанс да се възползва. Залев продължава комбинацията и стрела от ъгъл. От малък ъгъл това беше наистина добро решение. Тук лайнсменът напак е попречи шайбата да бъде изчистена, но от втори опит успяха не е сега нещо повече организиране на много бързо нападение. Мартин Николов обаче не успя да увладее шайбата. Патужич. Стана двостър двобоя в последните няколко минути. Още един изстрел. Този път Мартин Николов разчиташе на рикошет. В двобоя срещу Скалта Фелак не сега показаха, че наистина при скоростното нападение имат възможност да противодействат много добре на своята съперница. Тук обаче втори гол във вратата на българския шампион. Но стана много празно пространство и хокейст от класата на Шон Рамзи знае как да се възползва. Втори гол на Рамзи в двубоя и пети в мачовете до тук в София. Още веднъж виждаме как успява да се освободи пространство, достатъчно добра позиция за стрелба. А сега играта е подновена и много бързо Грошев трябваше да се намесва. За НСА това е дебютът в европейските клубни турнири, след като за първи път през пролетта спечелиха титлата на България. Същото важи и за техния съперник в днешния двубой, въпреки че хокеистите на Сисък имат повече опит от участие в турнир, макар и с други отбори. Патрик Добрич върна шайбата пред вратата, което се оказа скрито подаване за българската отбрана. Всеки неуспешен опит за изчистване на шайбата води до голболие за българския отбор, най-вече за Грошев. Сега да видим, тук има перспективи пред Блинов, но също трима, той можеше да намери някакво адекватно продължение. И веднага хаватите организират нападение. Блинов отново се оказва сам, заобиколен от бранители на съперника. Тук още едно пресечено подаване. Този път от
Мартин Николов. Грешка на харватите. Кой ще стигне пръв до шайбата. Тук имаше ситуация на засада, така че не сега можеха да разиграят спокойно и да изчистят в неутралната зона. Марио Танасов. За сега Орешкович не е тестван особено често. Да се надяваме, че това все пак ще се промени. От началото на турнира НСА обикновено беше в ролята на договаш. Това не само в първия си матч два пъти успя да поведе за 1 на 0 и за 2 на 1. Разбира се, когато договаш в резултата, това винаги е предпоставка за малко по-рисковани действия. Тук обаче е грешка на Платужич. Бишляга много се забави и на сметка шайбата остава в нашата зона. Ето сега друг неточен опит за изчистване. Шон Рамзи опита да намери свой съотборник. Отново не сега се бавят с изчистването на шайбата и дори не успяват да го направят. И накрая трябваше Грошев да се намесва. Да, шайбата е изчистена, но добре, че Орешкович излезе, за да предотврати айсинга. Още един гол. За съжаление, резултатът става 3 на 0. Лука Ярчов бележи. Ярчов получи много пространство. Видяхме как успя да заобиколи стика на Блинов, след което нямаше друг хокейст на НСА, който да му попречи. Така че композицията на удара беше абсолютно необезпокоявана за Лука Ярчов и НСА допускат трети гол в двубоя. Играта бързо е подновена. Гебс Кованек след много силния матча, който изигра срещу Тарто Бялк, някак се остава в сянката вече на Шон Рамзи в останалите минути. О, това е гол за НСА. Много бързо, след третото попадение, което допуснаха в вратата си, студентите се разписват. Автор на гола е Светлин Стоев, капитанът на българския шампион. Гол, който е много важен за морала на студентите. Имаха нужда наистина от такова попадение. Ето, на практика повторението обхваща цялото разиграване от подновяването на играта, от изпълнението на центъра след гол, който не сега допуснаха. Изстрел на Мартин Николов. Ако правилно успя да се ориентираме, изстрелът беше в гредата. Оттам шайбата се отклони и попадна на стика на Светлин Стоев. Първи гол за Светлин Стоев в турнира, след като до сега той имаше две асистенции. Преполвана е първата третина от двубоя. Вече видяхме 4 гола, но за НСА е позитивен фактът, че няма много наказание, че след тези дисциплинарни проблеми в самото начало, отбора вече може да играе петима на петима и при това положение наблюдаваме наистина двуостър матч с интересни положения и пред двете врати. Разбира се, по-опасни са ситуациите, които създават харватите, но това беше напълно очаквано. Сега забележете, Грошев е оставен сам срещу двама нападатели на съперника. Има такива пропуски при покриването, когато се играе на скорост, но в крайна сметка това е обичайният стил на НСА. Те играят по този начин и в българското хокейно първенство.
явно трудно могат да избягат от тези свои навици, независимо също какъв съперник се изправят. Марио Танасов достигна до шайбата, успя да изчисти това. Ще даде възможност на неговите съотборници да направят смяна в движение. Грешка, която обаче не доведе до бързо нападение, защото подаването към Атанасов беше твърде силно. Шайбата върната прата вратата, внимание! Ето тук ще видим Платужич как постана абсолютно непокрит. Докато всъщност пощавате, това беше Доминик Чанич, но така ли иначе нападател на хърватите беше отново поставено на много добра позиция. Това е наказание. Това беше наистина очевидно наказание. Комлянович ще седне на пекта на наказаните, капитанът на Сисак, заради препъване. Комленович цялата си кариера е прекарал в Сисак. Не случайно той е техен капитан. Играе в отбора още от сезон 2009-2010. Сега да видим как не сега ще използват своето първо числено предимство в днешния двубой. В статистиката за ефективност на причислено предимство студентите са на второ място в турнира с 2 отбелязани гола от 7 възможности. Това са 28,5% ефективност. По-висок коефициент имат само хърватите от Сисак. Но разликата е, че хърватите са имали много повече възможности. 12 за разлика от българския шампион. Ето сега една хубава комбинация. Не се получи изстрела на Залев, но въпреки това трябва да отбележим, че разиграването беше много добро. Грешка. Възможност пред вратата, за съжаление, неоползотворена. Гацев от бекхенд имаше наистина перспективи за нещо по-интересно. Сега внимание! Четвърти гол за Сисак. Ренато Платужич видя празно пространство пред себе си и го използва по най-добрия възможен начин. Доста голове виждаме на турнира в София, причислено намален състав. Ето тук имаше някакво неразбирателство в защита, защото виждате и на повторението как докато не сега правиха смяна на своите гардове, Платужич открадна шайбата и просто нямаше кой да го спре. Залев трябваше да се връща, но нямаше достатъчно добра позиция, за да противодейства. И така Ренато Платужич прави резултата 4 на 1. А пореден гол, причислено намален състав на турнира в София, като видяхме и гол на Залев при формат 3 на 5. Много важен гол още в първия матч на НСА. Чешанков отново, без някакво забавяне, отправя изстрел към вратата. Това 8 секунди до края на наказанието. Нова смяна в отбора на НСА. Шабата не е изчистена. Изстрел от синята линия на Мартин Перчемлиев. Този път булата е спечелена. Перчемлиев отново стреля, възможност за добавка пред вратата на Марио Танасов. Орешкович се справя. Перчемлиев е
преварен за тази шайба. Сега още един изстрел, но крайно неточен. Наказанието изтече. Стоев решава да стреля. О, добра техника на Патрик Добрич. И наказание. Наказание срещу НСА за препъване. Дан Георгиев ще изтърпи това наказание. 5 минути 34 секунди преди края на първата третина. Играта бързо е подновена, докато ние опитахме да ви покажем повторение на тази ситуация, защото уместно е наистина да видим какви са стандартите. Признавам си, че в някои ситуации е трудно да се приемат тези решения, защото в случая нямаше подлагане с стик или такова очевидно препълване, каквото имаше преди малко от хърватския състав, капитана Томлянович. Но така не е, че нарушението е отсъдено, не сега отново се съсъчисено намален състав и трябва да се организират по-добре в собствената си половина. Добра работа тук в защита, макар и шайбата да не беше изчистена, поне беше предотвратен изстрел към вратата. Ремът Младенов просто ще стигне до тази шайба. Изчака достатъчно, за да провери къде са свободните траектории и изчиства далеч от полето на НСА. По-малко от минута до края на наказанието Добрич. И тук ще има възможност за бързо нападение. Гацев изстрел. Мигато продължава, въпреки че там останаха съмнения за отиграване с високо вдигна стик. Това ще помогне на Хърватия да организират бързо нападение и тук виждаме как Грошев откони изстрела на Шон Рамзи. Сега Рамзи с шайбата зад вратата задържа към Добрич. Може би това е най-ефективната петица на Сисък за игра с числено предимство. И отново добро изчистване. Последни секунди от наказанието. Това означава, че Дан Георгиев ще се върне в игра без не сега да допуснат гол. Но да не бързаме. Хаос тук пред вратата на Грошев. Той беше загубил баланс, но в случай с малко късмет резултатът остава непроменен. Много добре Иван Пужич успя да задържи шайбата в игра. Това подаване е отклонено. И не сега успяват да изтласкат съперника далеч от собствената си зона. Ще имат възможност българските шампиони за смяна в движение, докато Пужич чака своите също да вкарат свежи сили на леда. Дълго извеждащо подаване. Сега обаче перспективи за нападение на НСА. Стоев е спрян. Много добро отиграване на Кристиан Веселинов, хладнокръвно запазва шайбата. Сега ситуация 2 на 1. Изстрел и Орешкович не дава шанса за добавка. Хърватите ми се струва, че останаха недоволни от протегната стик на НСА. Виждаме още веднъж цялото разиграване. Тук идеята беше да остане възможност за добавка от страна на Александър Александров, но
Марашкович реагира наистина великолепно. Благоев на булата. Изключениха владение българските хокеисти. Задържат шайбата в зоната. Бишляга праща шайбата зад вратата. Тук обаче се получи неприятна грешка в защита и отново Грошев трябваше да се намесва. Даване пръта вратата, отклоняване от стика на Залев, но той прати шайбата встрани от Юри Грошев. А след това се справи много по-добре, отклонявайки напред, където има възможност за добавка пръта вратата. Се борим и това е гол. Гол на Гацев. Или нека да изчакаме, защото съдите може да са видяли някакво нарушение преди това. Ето тази ситуация. Тук виждате първи, втори опит. В крайна сметка Гацев кара шайбата в вратата, но чакаме окончателното решение. Не виждам никой да се запътва към център, което означава, че голът няма да бъде зачетен. Резултатът остава 4-1 в последната минута на първата третина. Тук Грошев беше тестван от рикошет в своя съотборник. Грошев още в първия матч имаше някакви физически проблеми, но остава в игра, остава титуляр. Ясно е, че той е незаменим за отбор на НСА в момента на вратарския пост. Други въпрос е доколко кондицията му позволява наистина да играе на 100%. Не точен изстрел в момента. Добрич задържа шайбата. Последни секунди на първата третина. Остин Уилк в крайна сметка е принуден да върне назад и това ще бъде всичко в първите 20 минути. Отборът на Сисак се прибира към съблекалнята с аванс от 4-1 срещу българския шампион НСА. Предвид показаното от хърватите в първите два матча, това не може да бъде наречен голяма изненада. Те са по-класният отбор и успяват да реализират своето предимство. Голът на Светлин Стоев е най-малкото, което хокеистите на НСА можеха да постигнат в първата третина. За съжаление, имаше и други добри ситуации пред българския шампион, които обаче не бяха реализирани. Хърватите отново се справиха отлично, когато бяха на реда със своите специални звена. Те успяха да реализират един гол при числено предимство и още един при числено намален състав, докато българския шампион не успя да се възползва от единствената си възможност да играе с числено предимство. Това е гола на Светлин Стоев. Да се надяваме, че ще има повече такива моменти до края на срещата. За двата отбора предстои кратка пауза. А ви, уважаеми зрители, останете с програмата на B1B Box. След само няколко минути ще бъдем отново заедно за продължението на този двубой в Зимния дворец в София.
Уважаеми зрители, ето ни отново с картина на живо от Зимния дворец, секунди преди началото на втората третина в двобоя между хърватския Сисък и българския шампион НСА. Предварителна група А на континенталната купа. Хърватите вече се осигуриха първото място и продължават напред в следващата фаза. Какво показва статистиката след първите 20 минути? Резултат 4 на 1 в полза на Сисък. Относително равенство по отношение на много от останалите компоненти. Точните удари 13 за отбора на Сисък, 12 за НСА. 3 наказания обаче за българския отбор. И те в крайна сметка натежаха много и показаха своето въздействие за настоящия резултат. Играта е подновена. И възможност за Рамзи. Сам също Грошев, но българският вратар се справя отлично. При Грошев наистина е очевидна вече тенденцията, докато е свеж да играе на много високо ниво, но с направенето на всяка третина точно тази свежест вече изчезва и тогава е по-уязвима вратата на НСА. Ето обаче, че Сисък показаха, че изобщо нямат намерение да намаляват оборотите в този двубой, което трябва да бъде предупреждение за студентите, за да избегнат подобна резултатна загуба, като вчерашната. Трябва да бъдат мобилизирани през всичките 60 минути на този двубой. И това трябва да е айсинг срещу Сисък, точно така. Шайбата ще бъде вкарана в зоната на хърватите. Те пък няма да имат право на смяна. В случая видяхме как един от често използваните приеми на Сисък в нападение, тези диагонални подавания далеч напред, които търсят нападателна скорост, в крайна сметка не проработи този пас и затова се стигна до айсинг. Добрич в битка с Стоев. Стоев направи необходимото, за да предотврати поне изстрел към вратата и да намали остротата на това нападение. Но шайбата остава в зоната на НСА. Неточен изстрел. Грошев трябва бързо да възстановява позиция сега. Възможност за нападение 3 на 2. Николов задържа към Марио Атанасов. Той опита веднага да свие към вратата, може би за да потърси изстрел, но хърватите очакваха подобно действие. И веднага бързо нападение на другата врата. Късмет тук градата помага на Грошев. Ето това е най-голямата опасност за НСА, когато успеете да направят нападение, да засада. А когато НСА успеете да се изнесат в нападение, загубят ли шайбата, може много бързо да се окажат в лоша позиция в собствената си зона. Нападенията, бързите нападения на хърватите са наистина много опасни. Подвиждаме градата, която Патрик Добрич удари малко преди последното спиране на играта. Изстрел е блокиран. Комлянович. И сега вече Благоев дава възможност за организиране на бързо нападение. Първо шайбата достига Бишляга. Чудесно индивидуално действие, но Орексович отново прави спасяване.
Залев на няколко пъти в турнира показва, че когато събере скорост, наистина може да бъде много-много опасен. И тук малко не достигна на НСА да вкара втори гол. Засада е от съждането. Това означава, че булата се връща в неутралната зона. Залев също Чанич. Ремът Младенов. Един от малкото български бранители, които могат да опонират чисто физически на нападателите на съперника. Играта тяло в тяло определено е един от компонентите, в които българският отбор изостава от своите съперници в турнира. Но пък не сега демонстрират умение да развиват нападение на скорост, като настоящото. Гацев, в крайна сметка, шайбата му става владение на НСА. Блинов и Залев продължават да комбинират. Изстрел на Реймът Младенов от сията линия. Получи се нещо като двоен рикошет, но Орешкович отново се справи. Рамзи, както обикновено, намира продължение на нападението. Тук обаче грешка на Ренато Платужич, която той успя да коригира. Грошев се намесва, но отново виждаме как хърватите правят нападение чрез честа смяна на фланговете. И това е сериозен проблем за българската защита. Марио Танасов опита да върне към Стоев. Все пак Стоев се пребори за шайбата. Веселинов оставен сам срещу двама играчи на съперника и неточен изстрел. По-скоро тук добра работа за Мартин Перчемлиев. Шляга. Много добре. В крайна сметка продължава това разиграване и Александров прави стрел. Имаме и наказание. Той е срещу хърватския отбор, което дава второ числено предимство на НСА в двобоя. Мощен изстрел, който е блокиран, но възможност 4 на 2. Ерик Блинов е автор на попадението. Ето, че могат и НСА да се възползват от своите числени предимства. Първият опит в този двобой беше неуспешен, но при втория реализират гол. Изстрелът преди малко на Гацев беше блокиран, но след това Блинов не остави някакъв шанс на Орешкович. И Залев печели булата, след това, което веднага организираме нападение. Нов изстрел към вратата. Гацев достига пръв до шайбата, но нямаше възможност да намери по-добро продължение. Да видим отговора на харватите. Тук претенции от тяхна страна за извършено нарушение. В крайна сметка чуваме сигнал, който може би ще доведе до ново наказание срещу НСА. Thank you.
Цветан Георгиев отново. Второ наказание за него в този двубой. Изстрелата синята линия при добавката. Резултатът става 5 на 2. Направи гроша в първото спасяване, но нямаше как да реагира при добавката и Шон Рамзи бележи втория си гол в матча. А трети корекция, разбира се, това е трети гол на Шон Рамзи, така че хет-трик за канадеца в втори пореден матч. Рамзи вкара първите два гола в рамките на по-малко от 3 минути в началото на двубоя. Ето че сега бележи и хет-трик. Двата отбора се възползваха от последователните си числени предимства. Размениха се по един гол. 5 на 2 е вече резултата в средата на втората третина. Хърватите организират нападение, но то приключва, след като шайбата излезе извън зоната. Здравко Димитров. Тук естествено, че взема мерки да предпази Юрий Грошев. Да видим обаче дали това няма да доведе до някакви допълнителни санкции. Не би трябвало. Това си беше чисто хокейно отиграване. Всичко е готово за подновяването на играта. И матчът продължава в формата 5-ма на 5-ма. Внимание! Блинов! О, града! Мал шанс за Ерик Блинов, който бързо можеше да отбележи още един гол. Преди това много добре се прибори за шайбата. Сега грешка, шайбата остава в зоната на хърватите. Блинов вкарва дълбоко зад вратата, а там обаче Залев просто няма шанс. Но тук имаме сигнал за нарушение. Ето, че и хърватите си изплатиха в случая. Баждар. Лука Баждар. Заето този бодичек срещу Залеев. За препречване, доколкото се ориентираме на наказанието. Много чисто предимство. След гола на Блинов преди малко би трябвало не сега да разигравате с повече самочувствие, а и с малко повече спокойствие. Марио Атанасов. Стоев връща към синята линия. Там обаче Веселинов не успява да задържа шайбата в зоната и все пак задържат владение българските шампиони. Тук малко грубо действие на хърватите. Играта обаче продължава. О! Това е гол за Сисак. Резултатът става 6 на 2. До този гол се стигна след доста твърдата игра на Ренато Платужич, който на няколко пъти притисна сега ще нанесе дълбоко в собствената им зона и в крайна сметка успя да открадне шайбата. Ето, това е поредният подобен бодичек тяло в тяло. Стана дума, че в това отношение не сега имат проблеми. Не само в този двубой, изобщо в турнира. Автор на попадението е Лука Ярчов. Но основната заслуга за гол, още веднъж казваме на Ренато Платужич. Ще успеят ли не сега да се възползват от остатъка
на наказанието, за да могат все пак да отбележат гол причислено предимство. Залев. Започват вече да стават много тези приеми на хърватите, при които използват близостта на Залев до мантинелата, за да играят на тяло и с бодичек просто да... О, тук грешка. Тук е грешка. 3-1. Чудесна възможност за НСА. Блинов. Разбъркване пред вратата. Шайбата остава в игра и завършва в мрежата. Отново Ерик Блинов е автор на гола. Ето, че една секунда преди да изтече наказанието срещу Баждар, на сметка не се бележат гол, за да компенсират попадението, което преди малко допуснаха в собствената си врата. 6-3 става резултата. Втори гол на Ерик Блинов в матча. Ето тук повторение, разбъркване. Рашкович се оказа на леда. При тези ситуации вратарите вече стават абсолютно безпомощни и Блинов беше на място, за да се възползва. По този начин Блинов става най-резултатният играч на НСА в турнира с вече 3 попадения. Ето, че редовното време е преполовено. Хърватския Сисък води срещу НСА с 6-3 в последния матч за двата отбора от програмата на предварителна група на континенталната купа. Сисък си осигуриха първото място с 2 победи в редовното време в петък и събота. НСА се опитват да спечелят втора точка, след като загубиха с наказателни удари срещу скаута Фелък Акурей Рар. Сега, за съжаление, има играча на НСА, който бавно-бавно се изправя. Бишляга, както изглежда, ще има нужда от може би съвета от медицинския щаб на НСА. Да се надявам, че той ще продължи участието си в матча. Нася доста баланс в третата петица на НСА. Гошев с трудно спасяване. Този път е погъл на шайбата и не остави никакъв шанс за добавка. Чудесна комбинация на хърватите, но неточен удар. Нов опит, шайбата бързо да бъде пратена пред вратарското поле на Грошев. Този път защитата на НСА се ориентира. Мартин Николов с неточен опит за подаване в собствената зона. И все пак празно пространство сега за НСА. Марио Танасов продължава да въде, опита да върне, но там се намеси Орешкович. Никак не е лесна задачата на първата петица на НСА. Стоев, Марио Танасов и Мартин Николов. О, сега внимание, Патужич! Сам срещу Грошев, но Грошев се справи. Никол Стоев и Атанасов заедно с двамата гардове Кристиан Веселинов и Мартин Перчемлиев трябва да играят срещу първата петица на съперника. О, какво спасяване на Орешкович! Изглеждаше много зрелищно при изстрела на Ерик Блинов. Протегна ръкавицата и закова шайбата. Ето първо спасяването на Грошев. Грошев
И тук Блинов, без да се забавя, дигне шайбата към горния гъл, но беше готов Орешкович. Първата петица на НСА има задача да играе срещу първата петица на съперника, която определено е най-класната петица в целия турнир. О! Грошев тук трябваше максимално да се разтяга, след като един рикошет го изненада неприятно, но въпреки това резултатът остава непроменен. Въпреки че матчът се играе в София, символичен домакин на срещата е хърватския Сисак. Това дава предимство на старши треньора Деян Деянович да прави последната смяна. Тоест, той може да изчака да види днес и аз с каква петиция излизат на леда и тогава той да си избере хокистите, на които да заложи. Грошев още веднъж се намесва чудесно. Не мисля обаче, че хърватите правят някакво, кой знае колко нестандартни решения и търсят някакво стратегическо надиграване в това отношение. Бишляга, слава богу, всичко с него е наред. Виждаме как е владее. Опита да върне по мантинелата, но Чешанков там беше добре блокиран. И сега вратата е изместена. Да видим какво ще бъде решението на съдията, но Грошев така не че направи максималното, което му беше по силите. Тук проблемът е, че Ярчов имаше, разбира се, много празно пространство. Той го използва. Мисля, че ще има наказание. Не знам дали е това решението. Останаха някакви съмнения за препъване срещу Ярчов, но по-скоро играта ще бъде подновена с Була в зоната на НСА. На практика, спирането на играта се дължеше на отместването на вратата. Не, обаче, Здравко Димитров наистина е наказан, така че високо вдигнатата ръка на рефера е била по-скоро за наказание срещу НСА. И така, 2-минутно наказание. И това е гол. Това е гол. Ето, че хърватите стават все по-ефективни при игра с числено предимство. Доминик Чанич е автор на попадението. Но отклони на този истина на Патрик Добричето. Сега виждате, просто подложисти къси. Блинов с изстрел, отклонен от стик на хърватите. Гацев има повече време, повече пространство на мантинелата, никой не го атакува. Сметка за Лев е зад вратата. Ще има наказание срещу хърватите за препълване срещу Залеев. Трябваше, разбира се, Сисък да овладее шайбата, за да влезе наказанието в сила. Така много бързо не сега получават на своя ред шанса да играят с числено предимство и отново да върнат бързо гола, който преди малко допуснаха.
Гацев. Самир Скоров в неутралната зона. Но харватите в крайна сметка достигат до шайбата и чистят далеч от своята зона. Тук много мисля, че трябва да внимаваме за Платужич, който сякаш при численно намален състав увеличава многократно агресията в своята игра. И това обикновено води до хаоса в редиците на НСА. Залев малко се забавя с овладяването, но впоследствие дори беше възможността да направи неочакван за вратаря удар. Много добра работа тук на Мартин Николов. Между двама задържа шайбата. Намери и продължение. Блинов чакаше шайбата да се върне след рикошета в мантинелата, но тя не отскочи достатъчно силно, за да може той да я отпрати в празната врата. Марио Танасов. Подаване към Веселинов. Тая сметка той оголи своята зона и ето какви са последиците. Харватите са двама, сами срещу Грошев. Добрич не успя да стигне до удар. Но пък намира своя съотборник и сега изглежда, че Сисък ще печелят време, докато изтече наказанието. Остин Уилк не пита сам между трима. Уилк е бранител, но ето, че когато той се включи, винаги има кой да го замести на неговата позиция, без да оголва зоната пред своя вратар. Навлязохме в последните 5 минути на втората третина. Бишлага се е върнал, за да организира нападение, но не точно подаване. Забави се този изстрел на Хръбоя Криксич. Крайна сметка беше и неточен. Вратата отново е отместена. Здрава битка зад вратата на НСА. Настев беше повален върху мрежата. Чанич. Веднага след булата имаше дори позиция да отправи изстрел и все пак успяха да му противодействат студентите. Сега дори перспективи за бързо нападение. Блинов имаше пранител срещу него и не успя. Не успя да се възползва от тази ситуация Ерик Блинов. Остин Уилк просто с добро позициониране сложи край на този пробив.
Рамзи. Прекали с индивидуалната игра Шон Рамзи, колкото и да има превъзходство като качество и техника, спрямо останалите играчи в турнира, все пак са в трима. Не намери начин да продължи. Перчемлиев добре се справи тук. Шабата минава през Мартин Никол. Възможността за още един изстрел, но уви, шабата лети над вратата. Харватите обаче се засуетиха, не успяха да изчистят. Ярчов явно е в край на доста дълга смяна, много летаргично се движи по леда. Добра ситуация за НСЯ, но просто не успяха да притиснат съперника и да почерят владение обратно в зоната на Сисък. Грошев тук добре видя изстрел, успя да се придвижи и да погълне шайбата. Ето е тази добра комбинация, при която Стоев намери Перчемлиев на скорост, веднага последва изстрел и Орешкович направи необходимото да отклони шайбата над вратата. Добра възможност да не сега в края на втората третина. Точно подаване и това може да се превърне в айсинг срещу НСА. Я внимание, добре, че стреля. Спасява Грошев първи път, след това успяват не сега да направят необходимото. В последния момент там в отбрана също така помогна и нападението, но тук в центъра не сега губят шайбата. Игра с ръка, доколкото виждам. Баждар е санкциониран за това, че отиграл шайбата с ръка. Това е нарушение на правилника. Не води до наказание, но спиране на играта. Сега ще бъде уточнено къде ще бъде булата. Очевидно в неутралната зона. 4 секунди до края на третината. Тя приключва в този момент. Нови 5 гола видяхме в двобоя между Сисък и НСА, като специфичното е, че всички те бяха отбелязани с специалните звена. Ерик Блинов направи резултата 4 на 2 с гол предчислено предимство, но много бързо отново с числено предимство хърватите вкараха чрез Шон на Рамзи за 5 на 2. Това беше и третия гол на Рамзи в двобоя. Лука Ярчов при игра с числено намален състав за Сисък направи резултата 6 на 2. Днес я отговорих с втория гол на Блинов в матча за 6 на 3, гол предчислено предимство. И още един гол, също предчислено предимство, дел на Доминик Чанич, оформи настоящия резултат. Виждаме някои от най-интересните положения в втората третина. В нея резултатът е 3 на 2 в полза на Сисък, за да нарасне още резултата до 7 на 3.
Потвърждава се впечатлението, че хърватите са по-класни отбор, но трябва да кажем, че не сега се държат повече от достойно и показват своите качества, умеят да се възползват от своите ситуации, може би не от всички, но от достатъчно много, за да запазват все пак някаква интрига в двубоя. След кратка пауза, уважаеми зрители, ще бъдем отново заедно за последната третина в срещата между Сисък и НСА.
Уважаеми зрители, връщаме се с картина на живо от Зимния дворец в София. Последен ден на турнира в континенталната купа, предварително група А с участието на 4 отбора, които спорят за място в следващата фаза на турнира. След резултатите от първите два дни, хърватите от Сисък си осигуриха продължаване в турнира, докато НСА търсят начин да завършат достойно участието си в група А при своя европейски дебют. Виждаме и набързо статистиката от първите 40 минути на този двобой. С отношението на ударите 29 на 22 в полза на харватите. 5 наказания срещу НСА, 4 срещу Сисък. Това бяха и епизодите от мача, в които бяха отбелязани най-много голове. Видяхме попадение с числено предимство и с числено намален състав. И така, време за последните 20 минути и за двата отбора в турнира. Главният трефер Камил Кая е готов да пусне шайбата в игра. Залев срещу Патужич на булата. Харватите печелят владение и веднага пращат шайбата зад вратата на Юрий Грошев.
За съжаление, тази последна третина започва с ново наказание срещу НСА. Ерик Блинов. А видяхме в първите две третини, че при игра петима на петима НСА успява достатъчно добре да противодейства на своя съперник. А сега Гацев достига до шайбата и успява да я изчисти. Но много трябва да внимават НСА в началото на третината. Точно сега ли да е в оптимално състояние. Шайбата се движи много бързо и отбор като Сисака, който се справя добре с разиграването на скоростта, ще има още по-голямо предимство. Тужич обръща се, търси подаване по диагонал. Точно тези подавания, ако могат не сега да ги спрат, ще бъде наистина голяма помощ за Юри Грошев. Комбинацията продължава. Преди началото на двобоя бяха харватите с най-висок коефициент на ефективност при игра с чисто предимство. Сега, за съжаление, имаха шанс студентите да изчистят чайбата. Не успяха да го направят, но ето, че след няколко секунди при втория си опит вече намалиха напрежението пред вратата на Грошев. Сега пробив, който е спрян без да се стига до изстрел. Добра работа на Веселинов. Подлага ги акустика си. Изстрел от синята линия. По-рядко виждаме такива изстрели, но опитват да разнообразяват играта си рицарите и с този компонент от играта. Добрич с изстрел, този път е Грошев. Успя да улови шайбата. 34 секунди преди края на наказанието. Днес сега играят добре организирано в защита, противодействат успешно. И отново владение печелят харватите. Този път виждаме, че спирането в играта беше повод да вкарат свежи сили в игра. Шала Рамзи, автор на хет-трик, във втори пореден двобой. Сега отново стреля към Грошев. 10 секунди до края на наказанието. Натиската на Сисак продължава. Добре е на пътя на шайбата застана Мартин Николов. И той отново между двама намира начин да се освободи от шайбата, но не и да изчисти рикошет. За щастие встрани от вратата. Междувременно наказанието на Блинов изтече. И това е добра възможност за НСА. Но Мартин Николов бързо е спрян. О, грешка. Грешка на харватите. Има ли кой да се възползва? Виждате къде е стика? Ами това е наказание, естествено. Това е очевидно наказание. Иван Пужич пак ще следва ефекта и наказвате. Видяхте къде беше стика му? В лицето на съперника. Това е класическо наказание. Не знам защо Пужич изобщо тук има някакви претенции. Ето сега ще се види. Блинов, така ли иначе не е от най-високите хокеисти? Но повторението окончателно ни убеди в правотата на това решение. Честно напредство за НСА. Студентите вкараха и двата си гола във втората третина, именно с човек повече на леда, но също така и допуснаха нападение в своята врата, така че трябва да имате едно на ум, когато организират своите нападения. Тук обаче намери празно пространство за Лев. За Лев печели и булата. Отново той с шайбата. Допуска грешка и възможност за бързо нападение.
Лука Ярчов излезе сам срещу Грошев, но добре, добре успяха хоккеистите на НЕС да противодействат. Тук не се стигна до нови голболя за стажа на НСА. И остават малко повече от минута до края на численото предимство. Достатъчно време е да потърсят НСА още един гол. Блинов. Шайбата остава зад вратата, след това влиза в мрежата. Малко останен гол, но няма значение. Брои се 7 на 4. И още един гол на Ерик Блинов, с което той оформя своя хет-трик. Нека да изчакаме обаче, защото имаше карамбол. Струва ми се, че все пак Ерик Блинов игра последен с шайбата. Първоначално тя се оплете в мрежата, но от външната страна ето тук. След което виждате как Блинов просто я повдигна нагоре. Тя се удари в гръб на бранител и влезе в мрежата. Окейно изпълнение. Допуснаха подобен гол не сега в един от двобоите си. В първия срещу испанците. О, сега Стоев. Сам срещу вратаря. Това е нов гол. Ха! Резултата става 7 на 5 с две попадения за 0 време. Ще чакаме статистиката, за да бъде максимално коректни колко секунди точно от нея на НСА да вкара тези два гола. Но неочаквано интригата се заплита и българският шампион се оказва на само два гола изоставане в матча, в който едва ли някой очакваше, че НСА могат да спечелят. Втори гол за Светлин Стоев, секунди след като Блинов оформи своя хет-трик. Опитан съм сега каква ще бъде реакцията на Сисак, но много по-важно е не сега как ще използва инерцията след тези два гола, защото това определено е неочаквано развитие на срещата. На фона на показаното в първите два дена от турнира, днес се очакваше протоколна победа за Сисак. Ето обаче, че не сега изобщо не изглеждат смутени от тежката загуба, която вчера допуснаха. И по-скоро с представянето си днес българският шампион показва, че този резултат 3 на 12 срещу Тарто Вялк от Естония по-скоро е продукт и на лош късмет. Да, не само на лош късмет, разбира се, и не играха на необходимата висота студентите, но днес НСА показват много по-добра игра и независимо дали ще спечелят точка от този двубой, трябва да бъдат похвалени българските шампиони за своето представяне. Гол! И от реакцията на пейката на харватите, мисля, че става ясно какво означава този гол и колко беше важен за отбора. Томислав Лулич е автор на попадението. Лулич е бранител, който от скромната статистика, с която разполагаме, рядко бележи попадение. Всъщност не го е правил повече от две години. И може би това също беше една от причините за тази бурна радост на пеките на Сисък. 8 на 5 става резултата, така че отговорът на харватите беше много бърз. Но сега Николов, хубаво подаване, обаче стика на Марио Танасов, ако не се лъжа, беше... Не, не е бил Марио Танасов, защото той сега се намесва в защита, но беше блокиран българския нападател. Мартин Николов се оказва, че е бил в засада. Много, много интересно начало на последната третина. Два гола за НСА. Сисък бързо върнаха единия. Гацев. В момента не сега
Може би трябва да стрелят по-често към Орешкович след двата бърз гола, които допусна. Нищо чудно да е разколебан и да направи някой друг подарък. Така че, може би, и трябва не сега малко по-честичко да опитват да изтели към вратата. Но това ще бъде айсинг срещу НСА. Имаш обаче тук някаква разправия на мантинелата до пейките на българския шампион. Остин Уилк беше замесен от отбора на Сисак. Ремът Младенов, може би с крак изчисти, но това разбира се не е забранено в хокея. Залев опита да проблеме бранител, но изпусна шайбата от контрол. Въпреки това, имаше ситуация за гол. Залев успя да върне шайбата пред вратата, но там нямаше кой да я вкара в мрежата сега. Нападение на харватите и отлично спасяване на Грошев. После малко и късмет при опита за добавка, защото вратата на практика взееше празна пред рицарите. Това е хубаво изпълнение и още по-хубаво спасяване на Грошев. Когато Грошев не е поставен под твърде сериозен натиск, виждаме, че се справя много добре. Ако има достатъчно почивка, достатъчно време за възстановяване между отделните спасявания, винаги е свеж, движи се много бързо между градите. Ето още едно доказателство. Сега обаче ще има нов изстрел към него, неточен. По мантинелата. Не сега да изчистят чайбата, не успяха, но Грошев в крайна сметка спира играта. Ето това отиграване, при което имаше освободени играчи на Сисак в нападение. Спечелиха булата НСА. Веселинов. Шайбата достига до Марио Атанасов. Чанич. Засада. Прави ми впечатление, че винаги в нападенията на Сисак има по едно диагонално подаване или успоредно на гол линията, с което се стреми да бъде сменен фланга на нападението. Дежурно. Има едно или повече такива подавания. Въпросът е кога точно ще бъде направено то. Чанич отново показва предимството на харватите при играта тяло в тяло. Тук обаче е неточно подаване към Комлиенович. Грошев пак трябва да се намесва. Сякаш двата бързи гола, които допуснаха харватите, бяха нещо като аларма за тях да се събудят и да не подценяват повече българския си съперник. Попаданията на Блинов и Стоев са реализирани в рамките на 7 секунди, според официалната статистика. Играта продължава. Шайбата очевидно не е излязла от зоната на НСА. И отново не този път. Този път. Засада. Не само засада, но това е наказание. Наказание за личина. Наказание, което се дължи на някакво нарушение в страни от играта. Страни от кадра, който наблюдавахме.
Това са наказанията, които всички треньори не искат да виждат от своите хокеисти. Блинов не успя да задържи шайбата, така ли, че не са има отсъдено и действие с ръка. Тук обаче неточно действие, възможност за Платужич. Прехвърчат малко искри, в което няма нищо лошо. А сега играта ще бъде подновена с Абула в зоната на НСА. Не могат при това честно предимство студентите да се организират. Много са разпилени, стоят далече един от друг. И просто подаванията между тях стават лесна жертва на съперника. Видим сега, след спечелената була. Стоев не успя да осъществи подаването, което беше замислил. Така, първата минута от численото предимство на НСА отлетя без да могат студентите да се възползват. А сега внимание! Гошев отново се намесва, за да предотврати нов гол на Шон Рамзи. Марио Танасов се е върнал, помага. Рамзи заедно тук с Гейб Скованек показват, че за тях няма значение дали отборът им има чисто предимство или е с чисто намален състав. Стоев за миг спря Рамзи. А сега Грошев с отлично намеса срещу Скованек. Тези двамата се разбират с затворени очи. По принцип те играят в различни петици. Визирам Скованек и Шона Рамзи. Ето ги двамата, истина си сега в един кадър. Канадците просто комбинират наистина много добре, когато са заедно, но рядко се събират едновременно на леда, защото играят, както казах, в различни петиции, като те са основните фигури в всяка от първите две петиции. И може спокойно да кажем, че точно тези двама канадци всъщност са основната причина за предимството, което Сисак има срещу всички свои съперници в турнира. Междувременно наказанието изтече. Едно погледнато по време на това наказание, шайбата беше по-дълго в зоната на НСА, отколкото в тази на Сисак, но стана дума, че двата бърз гола на българския шампион сякаш пораздразниха малко рицарите и те сега вече играят с съвсем друга мотивация. О, внимание, тръгва на един. Късмета тук Чавич просто трябва в тъмнината вратата. Отново Сисък хвана НСА по време на смяна на гардовата двойка сега, обаче възможност за българските шампиони. Внимание! И това е гол! 8 на 6! Залеев и Блинов комбинираха. Още едно попадение за НСА. 8 минути 57 секунди преди края на редовното време. Отново се заплита интригата в този двубой. Залеев е от нападателите, които достатъчно често се възползват от подобни ситуации. Внимание, сега ситуация 2 на 1 и Грошев се намесва при този изстрел на Хравоя Криксич. Подаване към центъра, но там нямаше абсолютно никой.
И отново харватите ще могат да организират нападение на празно пространство, но този изстрел на капитана Комлянович е крайно неточен. Още веднъж неточен изстрел. Вкараха харватите свежата си трета петица. Личи си от парзаленето, от поведението и във всяка игрова ситуация, че имат сили, обаче тук вече нивото на изпълнение е малко по-различно. Трябва да кажем, че ако направим едно сравнение между третата петица на харватите и тази на НСЯ, не мисля, че има някаква голяма разлика. По-скоро голямото предимство на Сисък идва от сравнението между първите им две петици с всички останали, които те срещнаха в този турнир. Бишляга. Неточно подаване. Веселинов трябва да се намесва, но има нападател за гърба му. И Грошев прави още едно спасяване срещу Шон Рамзи. Тук вече Перчемлиев се намесва в важен момент и отново достига пръв до шайбата. Мане Патужич. Подаването към него обаче беше твърде силно. Рамзи сам също Грошев. Рамзи отбеляза голове с първите си два удара, после пречистено предимство за да оформи своя хет-трик, но от там нататък Грошев неизменно и за победител в двобоите с канадския нападател. Ето че и Грошев в крайна двобоя може би показва най-добрите си спасявания. Добрич. Трябва да забавят хърватите темпото при влизане в зоната. Сега внимание! Гол! Добрич в крайна сметка бележи след хубава асистенция на Лука Ярчов. 9 на 6. Отново увеличават аванса си харватите, за да се осигурят малко повече спокойствие в последните минути на този двубой, защото при 2 гола разлика нищо не беше сигурно. Това повторение няма по най-точен начин да ни покаже какво точно се случи, но ето как при първия изстрел шайбата мина встрани от вратата, но после вече Ярчов овладя зад вратата и намери непокрития Добрич. Ето че високите голови стандарти в този двубой се запазиха и след 5 гола в първата и още 5 във втората третина имаме до тук 5 попадения в последната третина. Има още над 6 минути до края на редовното време. Хубавото е, че в последната третина наистина се получи надиграване в двубоя и това се дължи най-вече на поведението на НСА, които изостават още от самото начало, още от първия гол в матча. Не сега са в ролята на отбора, който изостава в резултата. За съжаление, наказание. Въпреки това не свалиха гарда. И не спряха да търсят българските шампиони най-добрите си отигравания, не спряха да търсят възможно най-добрата изява. За съжаление, тук ново наказание и това е трета санкция срещу Дан Георгиев в днешния двубой. Имаха проблеми, и то сериозни, студентите при отбиване на наказанията в този двубой, но
последните две наказания бяха така добре убити, добра организация. Речи си, че не сега започна от някои отношения да се нагажда вече към играта на съперника и да се ориентира към някои тенденции в разиграванията на Сисък. Патужич праща шайбата на свободно пространство. Подаване към Патужич, Перчемлиев му попречи достатъчно, за да облегчи задачата на Грошев. Ето сега отново протегната стика, този път от Кристиян Веселинов. Попречи на хърватите отново да стигнат до удар. Това са важни намеси. Да, шайбата остава притежание на рицарите, но макар и без напълно да предотвратяват опасността, бранителите пред Грошев помагат много на своя вратар. Все пак и Грошев, разбира се, ще трябва да се намесва. Ето го типичното подаване по ширина, с което се цели вратар да бъде накаран да се движи, да бъде изваден от позиция, за да бъде затруднен, разбира се, за предстоящото спасяване. Но се справи Грошев. 35 секунди до края на наказанието. Важно е за не сега да не допуснат гол. Известно объркване имаше къде е точно шайбата. Всички за кратко я загубиха от поглед. Но Грошев отново се ориентира достатъчно добре. Ето виждате, шайбата тук беше в кънките на Богомил Диков. Шайбата излезе от зоната, с това наказанието срещу Дан Георгиев се приключва без не сега да допуснат гол. Можем само да съжаляваме, че българският отбор не успя да демонстрира същата ефективност при отбиване на наказанията в първата и най-вече във втората третина, защото тогава резултата сега ще бъде още по-добър за НСА. Гацев освобождава се, потърси Блинов, но неточен беше паса, но е имало извършено нарушение. Много бързо ролите се обръщат. Сега не сега е отбора, който ще има числено предимство. Затова Гацев не успя да подаде, защото Пужич му противодейства извън правилата. Стоев по лявото крило. Губи баланс, но Марио Атанасов стига пръв до шайбата. Бърсе Атанасов. Успява да се освободи, да намери още повече пространство. Даване зад вратата Марио Атанасов с изстрел. Тук всяка за кратко Дан Георгиев се поколеба дали да доближи до шайбата, дали да потърси друго разиграване и трябваше да се връщате обратно, не сега дълбоко в своята зона. Сега внимание, нова възможност, изстрел, който е блокиран.
2 минути остават до края на редовното време и по-малко от 30 секунди до края на наказанието. Изстрел на Блинов. Ремът Младенов помогна за уведяване на шайбата. Младенов виждам, че се е преместил точно пред вратата, където ще използва своята физика за по-добро пласиране. Явно такова е намерението. Виждали сме и в българското хокейно първенство Ремът Младенов в определени моменти. И то най-вече причислено предимство да изпълнява точно такава функция. Обаче трябваше не сега да отстъпят. В крайна сметка наказанието изтича без българския шампион да успее да отбележи гол. Минута и 20 секунди до края на редовното време. Ясно е, че тук можем вече да очакваме обрат или поне изравняване на резултата при това положение. Но нека все пак да проследим последните минути от двобоя и последните нападения на двата отбора. Шайбата се оплете в мрежата на отвършната страна и разбира се съдиите спират играта. Въпреки големия брой наказания във втора и трета третина, не може да се каже, че двубоят е бил груб. Като цяло много спортсменско поведение от двата състава. Опит за триково подаване, в крайна сметка то е успешно. Веселинов, но още един играч, който тук търси възможност за изява през мантинелата. Опита Веселинов този пас. Само че мантинелата не се оказа негов приятел, защото пас в крайна сметка не беше много добър. Последни секунди. Това ще бъде всичко в двобоя. Може би ще има айсинг. Не, съдите тук му стават часовника да изтече. Това е всичко в двобоя, уважаеми зрители. Не сега отстъпи с 6 на 9 срещу хърватския Сисък в последния си матч от предварителна група А на континенталната купа. Дебют е на двата отбора в турнира. Хърватите обаче доказаха и в трите си матча, че са най-класният отбор в състезанието. Те спечелиха 3 победи в редовно време срещу съперниците си тук в зимния дворец. Днес сега спечели точка в първия си матч срещу исландския Акурейри. Допусна тежка загуба във втория от Тарто Вялк от Естония. Днес обаче българският шампион се държа повече от достойност срещу най-добрия отбор в групата и в последната третина дори държеше интригата до последно. Всъщност днес е отбора, който отбеляза повече попадения в последните 20 минути и мисля, че това също трябва да бъде отбелязано. Станахме свидетели на два хет-трика в днешния двубой. Шон Рамзи се разписа 3 пъти за Сисък, също с 3 гола Ерик Блинов помогна за каузата на НСА. А тук е момента, в който се определят най-добрите играчи от двата отбора. Мисля, че при последната статистика, която ви споменах, е ясно кои ще бъдат призьорите. Блинов за НСА. А само, че тук малко изненада Чанич. Чанич получава наградата за най-полезен играч в този двубой за отбора на Сисък. Няма лошо, след като вчера Рамзи получи наградата, днес да има малко разнообразие. Чанич е един от по-младите играчи в отбора, който наистина се представи много добре днес.
И така, уважаеми зрители, насочваме се към края на нашето пряко предаване от Зимния дворец. Разбира се, има и още едно предаване, което сме подготвили в програмата на B1B. То ще бъде от последният двубой в групата. От 19.30 може да наблюдавате срещата между Скалте Фелак от Акурейрар и Тарту Валк. Разбира се, двубоят приключва, както обикновено, с поздрав между двата отбора. Да, ако титулярният страж на Сисак, Дейв Андерсън, беше на вратата, може би резултата щеше да бъде друг, но мисля, че това не е единствената причина за добрия облик на НСА в днешния двубой. Те загубиха от последен съперник, но показаха своите достоинства, сред които е играта в нападение. При бързите нападения НСА определено представляваше голяма заплаха за по-класния си съперник. Да се надяваме, че българският отбор ще извлече необходимите поуки, ще използва тези три мача като важен урок в своето развитие. Това беше дебюта за НСА в европейските клубни турнири. Те срещаха отбори, с които никога не са играли. Виждате и всички резултати в групата до този момент. Още веднъж виждаме и някои от най-интересните моменти от срещата. Струваме се, че ако няма някакви огромни изненади в последният двубой, Шон Рамзи ще завърши турнира като най-резултатен играч с 6 отбелязани гола. Много е вероятно той да завърши като лидер и по системата гол плюс пас. Това е 25-то издание на континенталната купа, турнир, който дава възможност на нации, които нямат представител в Шампионската лига, да играят европейски клубен хокей. Сисък с доброто си представяне в групата продължават в следващата фаза, където ще имат за съперници френския Дук Данжер, словенския Ешенице и румънският шампион също така, като през октомври ще се изиграят мачовете в Франция. Успоредно с мачовете тук в София се играят и срещите в другата предварителна група Б в Турция. Тя пък ще определи другият отбор, който продължава в следващата фаза на турнира. Новото попълнение в отбор на НСА, Ерик Блинов, беше най-резултатен за студентите в рамките на трите изиграни мача. Изглежда, че с негова състава НСА ще бъде още по-сериозен претендент в българското хокейно първенство, което започва съвсем скоро. На практика НСА са в абсолютно същия състав, не са загубили нито една от важните си фигури, с които миналата година спечелих титлата. Добавянето на Блинов, както израстването на някои от малите момчета от школата на отбора, би трябвало да направи НСА още по-силен отбор. Хубавото, разбира се, точно за тези млади момчета е, че във втория и третия мач от турнира те получиха повече време за изява. Имаме и оговорка за интервю. Да се надяваме, че в следващите минути ще има играч,
или някои от ръководителите на НСА, които да застанат пред нашия микрофон. Мисля, че НСА трябва да бъдат доволни като цялото представенето си. Със сигурност се надяваха на поне една победа и бяха най-близо до целта по време на първия матч, както се оказа. Представането на отбора премина през възходи и падения, ако можем по този начин да опишем голямата разлика в представенето по отношение на вторият двубой най-вече, който беше откровено разочарование. Сега обаче да се насочим към нашия събеседник. Доколкото разбирам, това е Светлин Стоев, капитанът на НСА. Само за днешния матч излезахме доста по-освободени от вчерашния, който някакси така го приехме много на живот и смърт. Днес играехме по-спокойно, пазихме се от контузии, разбира се, като последен матч, защото ни предстои шампионат.